Светът изпраща една изпълнена с рискове година. Той не мога повече да го слушам. Айде, гранушки, остават само няколко часа до нова година и ние вече сме готови с баницата с късмети. Бабо, не трябва да ядеш от баницата преди 12 часа. Чули? A few moments later. Подаръци ще има за всички от сърце, за новата година да паднеш по лице. Ама разбира се, тази баница вече за нищо не става, но после тайно ще си взема паричката. Many minutes later. Айде, 3, 2, 1, честита нова 2025 година, бабо! Мале, каква хубава заря! Тая пропуска много, защото я е страх като бебе. Айде, гранушки, да ходим да се раздаваме на ден свинга! И щастлива нова година! И пак ти замири се тази зима. На мел мак те карам, взимай